Елементите в Наруто винаги са били готина част от поредицата, позволявайки на различни герои да използват коренно различни техники. В основата си елементите са просто чакра контрол, който променя видът на чакрата в определен елемент. Елементите най-често добавят някаква наставка към определените техники, която варира много през различните преводи и различните начини на изписване. Има тон, който е най-оригиналното в мангата, има релиз, което много често се използва и на английски се използва стайл. Така че дали казвате релиз, стайл, елемент, техника и така нататък, няма никакво значение, но най-често се използва релиз или стайл. Това мисля, че беше важно да го кажем, защото много хора ме базикат, че казвам релиз или казвам стайл и винаги се бъркам. Няма никакво значение. Повечето техники в поредицата изискват два типа чакра контрол. Единия е елемента, а другия е формата. Расенгана е перфектен пример за техника, която не използва промяна в елемента, но използва промяна в формата. Докато в поредицата има много елементи, ще говорим за всички в това видео, главните елементи са само 5 и те са огън, вятър, светкавица, земя и вода. Всеки един елемент е по-слаб от един и по-силен от друг. Като вървят последния начин, огъня е по-силен от вятъра, вятъра е по-силен от светкавицата, светкавицата е по-силна от земята, земята е по-силна от водата и водата е по-силна от огъня. Докато тези взаимодействия имат значение, нали, примерно водната техника ще победи огнената, има изключения. Представете си го така, ако две техники се сблъскат, се гледат две неща, колко е силна дадена техника и какъв е нейният елемент. Ако огнена и водна техника се сблъскат и са на едно и също ниво, водната ще победи. Но ако водна и огнена техника се сблъскат и огнената техника е подсилена с вятър, огнената ще победи водната. Когато две техники от един същия елемент се сблъскат, най-често просто се изключват една друга. Освен ако едната не е по-силна от другата по принцип. Например, Аматерасу и Файербол джуцуто. Ако това се случи, не просто Аматерасуто ще изключи Файербол джуцуто и ще победи, а ще се подсили допълнително от по-слабата техника. Елементите в Наруто значат много за хората. Дори петте най-големи държави са кръстени точно на тези елементи. И сега сигурно си мислите, че всички от държавата на огъня могат да владеят огън, ами не е точно така. В Наруто нинджите имат склонност към даден елемент, т.е. когато се родиш, си най-добър да използваш определен елемент. Това се разбира с една специална хартия, която е направена от дърво, което се гледа изцяло от чакра, не е много обяснено, но има някакво специално дърво. Когато нинджа хване хартията и пусне най-малкото количество чакра в нея, ще получи дадена реакция, която отговаря на неговата склонност. Ако е огън, хартията ще изгори, ако е вятър, ще се раздели на две, ако е светкавица, ще се намачка, ако е камък, ще се превърне в прах и ако е вода, ще се намокри. Да, знам, това беше много учудващо. Склонността не се дължи на определената държава, в която си родена, по-скоро е генетично и най-често се вижда с клановете. Например, Учиха клана имат склонност към огнената чакра. Докато на дадена нинджа винаги ще е по-лесно да научи техники с елемента, към който има склонност, не е невъзможно да научи други елементи, но просто е по-трудно. Нинджите, които са успяли да научат всички 5 елемента по обикновения метод, а не с някакви специални техники, са Хаширама, Тобирама, Хирозен, Орочимару, Му, Какаши и Виктор в анимето, но Виктор в мангата не го е показвал. Естествено има и други методи да се научат 5 елемента, като например Ринегана е намекнато, че помага за това, да имаш Six-Pad Sage Mod помага за това и да използваш специални легендарни оръжие като Башосен. Сега ще говорим за два по-странни елемента, които от една страна са главни елементи, но от друга страна не са. Двата елемента, за които говоря, са Ин и Янг Релиса. Докато Ин Релиса или просто елемента на сенките отговаря повече за духовната страна и за въображението на дадена нинджа, Янг Релиса или елемента на светлината отговаря повече за физическата сила на определена нинджа. Тези два елемента работят в хармония един с друг и отговарят най-често за техники като Генджуцу, медицинското нинджуцу или някои специални техники като тези на Нара клана или на Кимичи клана. И естествено има определен релиз, който използва и двата, на име Yin Yang релиз, който много рядко се използва, най-често за True Thinking орбовете или за техниките на Хагоромо. И сега стигаме до частта, която всички чакахте, а именно комбинираните техники. В Наруто има нинджи, които могат да комбинират два елемента, за да направят нов елемент. Сега не мисля, че има много какво да кажа за дадените елементи, освен кои са двата елемента, които ги правят и кой ги използва. В смисъл, те говорят сами по себе си какво правят. Така че се надявам това да е достатъчно. И някои от тях са само в филъри, други се използват само веднъж, така че нека минем през всички сега. Първият такъв елемент е лед и се състои от въздух и вода и се използва само от Хако. Докато Саски в Боруто е намеквал, че може да емулира този лед, комбинирайки много бързо водна и въздушна техника, не е точно същото като това, което прави Хако. Следващият такъв елемент е дърво, който се прави от вода и земя и може да бъде използван от Хаширама и Муеги. Всички други герои в поредицата, които могат да използват дървен стил, могат да го използват или защото имат някакви Хаширама клетки, или защото имат Зецу, Витоку от тях, или просто са Ямато, който е резултат на експерименти с Хаширама клетки. Муеги и Хаширама са единствените герои, които знаем, че могат да използват дървен стил без някакъв експеримент върху тях или без просто да използват Хаширама клетки от някой друг, защото
Хаширама има хаширама клетки, ама е с друго. Дървеният стил е един от най-добрите стилове в поредицата, защото той има пасивния ефект да успокоява и укротява биджутата. Така че хаширама може да залови всички 9 биджута, главно заради този дървен стил. След това имаме лавата, която е комбинация от огън и земя. Може да се използва от някои нинджи в Киригакуре, Илагакуре и Кумогакуре, също така от 4 опашатото джинчурики и най-известно... Какво е това куче, бе? Може да се използва от някои нинджи в Киригакуре, Илагакуре и Кумогакуре, също така от 4 опашатото джинчурики и най-популярно от Мей Мизукагето. След това имаме елемента на буря, който е комбинация от вода и светкавица. Най-известно се използва от Даруи, но има и други нинджи в Кумогакуре, които могат да го използват. И стигаме до Бойл Релиса, който е комбинация от вода и огън и може да се използва от 5 опашатото джинчурики и 5 опашатото биджу, също така от Мей Мизукагето. Да, така е, Мей има два Кеке Генкая. Не сме наясно защо има толкова много сили, но Бойл Релис е един от най-силните елементи, защото може да разтапя изключително трудни за разтапяне неща, като например Сусано. Сега, защо Мей има два Кеке Генкая е мистерия за всички ни, но ако искате да разберете повече за това как работи Кеке Генкай, може да погледнете видеото, където обяснявам всички техники в Наруто. Ще оставя долу в писанието линк. Ще оставя линк долу в писанието. Окей, така звучи по-добре. След това имаме елемента на експлозията, който е комбинация от земя и светкавица. И се използва от не кой да е, от експлозивния корпус на Илагакуре. Да, нямаме един конкретен човек, който мога да го използваме, просто някаква група от хора от Илагакуре. Но като цяло този елемент кара нещата правят бум. Хей ти, обичат ли те приятелите ти? Моля, нямаш приятели? Ами това може да се промени, ако си купиш тениска от Shinobi Shop, най-готините тениски, 100% памук. Не 98, не 97, никакви полиестери, никакво потене, никаква гадна штампа. 100% памук, shinobishop.bg в Instagram, струват само 30 лева и може да си купите и чашки. Let's go! Но да, помагате ми много, ако си купите неща от Shinobi Shop-а, това е нещо, което работя супер здраво да го направя, така че се радвам, ако ви видя там. Обратно към видеото. След това е пламъчният елемент на Пакура. Той се прави от огън и вятър и само тя може да го използва. И стигаме до магнитния елемент, който не мисля, че някъде е казано конкретно кои са двата елемента, които го правят, но се предполага, че са вятър и земя. Докато магнитният елемент първоначално е бил само на едноопашатото джинчурики, на едноопашатото биджу Шокаку, се смята, че втория Казекаге е причината този магнитен елемент да може да се придобие от хора, което е много странно, защото е единствения Кеке Генкай, за който знаем, че някой го е научил. Но след това се появяват хора в Сунагакуре, които го имат, като например третия Казекаге или Шинки. Също така в една от новелите Гара може да го използва, така че е 50-50 кенан дали Гара може да го използва. И способността на Гара да контролира пясъка си не е магнитен стил, това си е просто нещо, което му е вградено, защото е джинчурики на Шокако. И последният от кенан елементите е Дъст Релиса, или частичният стил, който се използва от Му и Ноки. Частичният стил е единственият елемент в Наруто, който комбинира не два, а три елемента и това са огън, вятър и земя. Той позволява на хората да правят едни огромни купчета или едни огромни форми, които просто да разчастват нещата до молекулно... До молекулно ниво. Сега искам да мина през два филър елемента. Единият е кристалния елемент, който се използва от Гурен, тя участва в някои филъри, и другия е Кал елемента, който се използва от Амеюки в Акацки Хиден. Сега, Акацки Хиден по принцип е роман, който се счита за кенан, но понеже е роман, хората не го приемат за толкова кенан, колкото мангата. Елемента Кал е комбинация от вода и земя и е единственият елемент, който има повторение с дървото, защото и двата са от земя и вода, така че е много странно. Затова аз го считам за филър. Не знам. Напишете долу в коментарите ви какво мислите. Следващия епизод на обяснено ще бъде с някоя от вашите идеи долу в коментарите, така че ударете лайк и на 700 лайка ще го направим. Също така на 10 000 шиновите ви готвя една страхотна изненада, така че ще оценя много ако се абонирате. И благодаря страшно много на членовете, които ме подкрепят и ми дават възможност да правя това, което правя. Боже, много дълго аутро. Айде, чао. Следим следващия път. Чао, чао.